Казвам се Ивайло Нотев и искам да ви представя нашият нов стар модел Scoot Balkan, който може да ви предложи едни неповторими емоции в градска среда, чрез които да придобиете удоволствие от управлението на мотопед в градски условия. Характерно за модела Балкан е, че той е абсолютно копия на двигателя на Honda Cup от 60-те и 70-те години, но е сглобен в нашият сервис. Той е полуавтоматичен мотопед, който има 4 скорости, но няма съединител, което го прави изключително рационален и лесен за употреба в града. Искам да отбележа и неговият разход, който е между литър и литър и половина на 100 км. Той пристига на детайли, отделни компоненти, които ние поръчваме отделно и съответно сглобяваме всеки един детайл по-отделно, го прикрепяме към другия. Ако за един автомобил е необходима поточна линия, за един мотопед не е необходимо, по този начин намаляваме разходите за асемблиране и влагаме чувство във всеки един мотопед. Цената е 1500 лева, която е промоционална за следващите няколко месеца, като определено той има много преимущества пред така наречения стандартен скутер. Те са високите гуми, възможността за проходимост, скоростната кутия от 4 скорости без съединител и възможността да вози до 280 кг.